Здравейте! След като 10 минути съм си говорил като патка без глава, понеже WebMax нещо се е бъгнал и няма звук, се наложи да го повторя с любимия на всички Star Movie Maker. Здравей, Movie Maker! Така, да започнем. Какво се случи тази вечер в 7.2? Да кажем първо малко предистория. Не, няма толкова път 20 минути. Клипчето преди беше 10, надявам се, че искаше 10 минути. Така, значи изпращах Мими, моята приятелка, на спирката на 7.2, докато чакаме и изведнъж през улицата един льохман се мяташе и скачаше и фърляше всеки работи и вадеше от кофта работи и ги фърляше надясно и всъщност се заметна един път с едно шеше, отколко го видях. Щеше да удари една двойка. И нашия рейс идва и нашия пускач като кенгуру и се появи на нашата спирка, като се затича към едно момиче и тръгна да я плаши в гръб. И тя много не разбра горката какво стана. И аз му направих забележка. И разбира се, следващото трябва да се разправяме с Луди. Нашия се закачи за мен, влезна в рейса, аз сядам с Мими и то почна да ми бърбори някакви глупости. Почна да ми вика. Баща ми и майка ми вкупом не са ми викали така, както той ми е викал. И подпалих. Почнах да го таковам да му остави на мира. Той почна да прави такива движения точно пред мен и пред ми. Викам, бата, той сега ако удари мен или нещо, спукам от бой. Особено както бях с кубинките. Направо не му се верваше на това. И го помолих да се помести. Да не ми седи пред лицето. Разбира се, още повече почна да вика. Съответно и аз почна да му се репчим. В крайна сметка взе с една седалка, през една седалка зад нас. И почна да вика и го усещам как прави някакви движения, защото и хората... И аз викам, твоята мама деба, ще взема удариш я Мими, я мене и ще тие бе... Айде да не казвам цинични думи. И съответно се обърнах и скучих. И он се репчи, и аз се репчим. И между другото, зениците му бяха изключително разширени. Не го знам, то не беше пиян според мен, то беше взел нещо. Не го знам кой някакви демони му се превиждат. И се репчим такова, аз срещу него, той срещу мен. Ми разправя, че ме викавам, аз явно вече ме е фанал адреналина, въобще не имам спомен такова нещо да съм чул. Репчихме се, провах по нормален. Репчихме се, на висок глас репчихме двамата. Идеята е, че аз по принцип никога не нападам първи. Мисля, това ми е като правило в живота, ако мога да се изразя. Но в момент, в който ме предизвика някой, смисъл тръгна да ме удра. Последния път, който спомням, беше преди няколко години, където има от части някакви спомени. Както и да е. Помня, че ме разтървавах това. В момента много тъпо така го разказвам. Първият път бях, нали, като първо ми беше така както и да е. На няколко пъти го предупредих да спре. Продължи ми се репчи, кой си ти бе, не знам си какво, почна ми вика, обяснявам му да седне, ще я седне втори път, трети път. В крайна сметка, накрая цялата геронтия, той вика, ти седни, аз ще седна. Викам, най-накрая ще има някаква спогодба. Сядам аз и той продължава ми дудна отзад на главата, да ме обижда. И в този момент влизат двама левскари, ама от тия деца по бойниците баш. И аз в този момент тъкмо се обръщам да му казвам да мъкне за пореден път и да ще го прибие. Много ме беше басил вече. И в същото време дочувам тия двамата. Единия като вика искаше да изхвърлим този от рейса, защото ме дразни. И аз викам, що си цапам ръцете. Повикахме още малко, ние се издразниха и единия се приближава към него. Такива два тупаника отнесе. Той, че както се беше изправил отгоре,
Така набързо с гана, а като го нацепардоса е така, в смисъл с юмрука, остана с юмрука, не така, ами така странично. Обаче вторият тупаник иззехтя из целия рейс. Оня с гана съответно. Обаче наглеца, оня му вика изчезва от рейса, оня наглец продължава да говори. Оня пак се засилва и оня димтата нема. Та не знам на този Великден ти от качалници къде са излезнали какво се случва, защото след 2-3 спирки сетих се нещо, може да го кажа след малко. След 2-3 спирки се качва един пиян. Ама пиян кът казак с една стела бира ли беше, какво беше, нещо такова, 6 бутилка. Ама пиян кът казак беше с жена си и дъщеря си. Те седнаха назад, наши отиде при шофьора, почнава бърбори и пъдъмц, това ме изпревари, понеже шофьорите пушат 7-2 и ми се върти в главата да отида, когато те си пушат, да си запаля и аз една цигара, да видим какво ще стане. Че ми е много интересно. Та нашия пич си запали цигари, продължи да си говори, бла-бла, и аз имам, ето имах такива пъстъци. И нашия се обръща и го виждам, че беше нещо взел. Беше на път нещо да ми каже и аз викам, чакай да преварим нещата. Викам, искаш ли фъстъчки? Не, това е много хубаво, мезе, я е тук, брато. Искаш ли бира, жено, дай на бира. Обаче то нямаше бира, не знам откъде измисли тази бира. В крайна сметка никаква бира не даде. И с няколко спирки, нашия си изпавка цигарата, дърпа една бабичка се качва, она като виде, че е пиян, много бързо се изшмуга. По пътя още двама пияници видях, които залитаха към рейса. Имаше и още един от качалник там. Като цяло, тази вечер на Великден, може би преди ги има от тези хора, просто понеже сме много и сега поне за Великден няма жива душа в София. Ама жива душа няма в София. И вече се открояват лудите. В общи линии 7-2 така ми се случиха нещата. Ние се хилихме с този шофьор. Аз му викам на връщане, пак ще пътуваме заедно. Той седи и ме гледа. Аз понеже знам, че винаги като изпрати следващия рейс е то, дето е обърнал точно същия. И качвам се аз пак в него. Къца, по пътя няма никой, братче. Нема. А ние това се хилихме, нали, че сега да видим какво се случи за много брат. Така. И сега. Нещо, което забравих. Само да добавя нещо. Както се казва 7-2 Луна парк. Всекви луди откачалници има. Особено ние тримата пияни си горе на редута, ама те ги паднема сега. Разбиха и туито. Добре, до 8 минути. Беше ускълпин под 10 минути. И сега, финалито. На спирката, преди да дойде пияницата, на земята, привиде ми се нещо кафеникаво. И в същия момент се базикам с мен и викам, пари! За смисъл запричих ми на 50 ля. И на земята навеждам се аз и следващия момент. What the fuck? 50 ля! Е така смачкани. Некой ме бил задния джоб и се е вадил го пака. Та на Великден так му бях свършил парите. Та на Великден 50 кинт отгоре. Това от мен сега. Надявам се, че не съм ви изтормозил много. И довиждане до нови срещи. И дайте ми една камера да снимам 7-2. Фотоапарата ми някъде му изчезна зарядното, не мога да снимам с него. Или дайте ми ни очила с скрита камера. Просто невероятни неща се случват в 7-2 вечер. И това е то от мене. 9 минути и 30 секунди. Ще изчакам да станат 10. И те така. Очаквайте следващия клип. Някой ден. Може би утре, защото утре пак ще изпращам Мими. Между другото. Ако утре е читаво времето, сутринта към 10 часа ще ходим с Мими
Няма да ви кажа. Питайте ме на лично довиждане.